Здравейте отново с въпросите, които ни изпращате на електронната поща. Ники Желев пита как може да се представи Себастиан Фетел през новия сезон, какви са очакванията за него. Себастиан би трябвало да се представи по-добре в сравнение с миналата година. Значи миналата година нямаше добри състезания, проблясъци, окей, подиум в Баку, много силно състезание в Унгария, което, за съжаление, не приключи по най-добрия начин уикенда за него с тази дисквалификация, за която той нямаше съвършено никаква вина. Според мен, просто сега той е доста по-интегриран в отбора. Би трябвало отбора също да даде един по-добър продукт в сравнение с това, което беше през миналата година, защото все пак разполага с повече ресурси, вече има изградена структура, но пък тези сътресения, които има в екипа, може да не позволят и сега в тази следваща 2022 година да се постигне един по-добър резултат. Защото напускането на Отмар Шафнауер, на ангажирането на съвсем различен човек, външен реално за Формула 1 в последните години, евентуално след това идването на Мартин Уитмарш като супервайзер на всички дейности в екипа, докато всичко това заработи както трябва, според мен ще мине известно време. И не съм сигурен, че те ще успеят да направят най-доброто още в началото на дългия път, който според мен господин Строл си представя, че отбора трябва да измине. Също той не иска да е много дълъг, той натиска да се случва всичко много по-бързо, отколкото това е възможно. Не знам каква ще е конструкцията на Анди Грин, защото пилотите според мен взимат, пилоти като Фетел, взимат почти винаги максимално възможното от автомобила. И не смятам, че Фетел има някакви сега проблеми подобни на онези, които преди го спънаха във Ферари. Би трябвало да се представи по-силно, но много зависи от това наистина те каква техника ще му дадат. Така че очаквам една стъпка по-добро представяне. Ще бъде наистина интересен сезон и за него, и за целия отбор на 2022 година, защото това е още една преходна година. Не знам, малко по-далечен план, може би Астон Мартин ще стане един от поне добрите силни отбори в средата на колоната, но той сега е там. Просто не знам по какъв начин Фетел може да извлече повече от това, което те ще му дадат, но да видим. В крайна сметка нови коли, нови правила, които изискват един малко по-различен начин на каране, ако неговия специфичен стил, за който също сме говорили доста, позволява това, би могъл да постигне ни по-добри резултати. Може би това е надеждата на всички негови почитатели. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.